Оле! Бах ти лукса! Ето ми мен, часа е 8:30, 11 август е, с бат Недялко боядисахме. Недялко, за тези, които не знаят да кажа, Недялко е бояджията във фирмата, топ бояджия, който ще се види, но знае какво прави и резултатите са на лице. Страхотен финиш, боята е направи да припада. Ще покажа и вътре. Тук всичките вратички сме ги изкарали и са финиширани. Тези са финиширани, зелени са финиширани. Трите чекмеджета трябва да се повторят, защото вчера им сложих чела. Така, това от мен не снимам, защото просто няма време. Идваме след работа, бачкаме буса, случват се нещата. Буса смятам, че вече е на 96,7%, даже да не кажа и 8%, но 96% готов. И скоро ще се нанасяме. Аре да си отивам, защото е късно. Ще правим анбоксинг на работите, които сме купили за буса. Hello people! Това не е първи анбоксинг в живота. Ние сме по принцип двамата много нетърпеливи и обичаме нещо като трябва да се случва днес, то вече се случва утре. Вчера. Тоест да, вчера. Кога става въпрос за пратки такива неща, двамата да си следим кога ще ни дойдат и супер много се вълнуваме, винаги без значение каква е пратката. Дори да е нещо супер такова дребно за дома или някакви такива по-ежедневни и скучни неща, супер много се вълнуваме, много обичаме да отваряме пратките и не знам как издържахме цяла седмица, даже отгоре. Ти да носиш кашоните. Опа! Започваме с първата кутия. Сега. Преди малко казахме, че нищо не сме отваряли, не е точно така. Това... да, Яш. Това е диспенсър за банята. Идеята ни за всички покупки за буса беше да са изключително изчистени, минималистични и възможно най-практични. В случая не искаме като тръгваме на някъде с буса да трябва да прибираме 100 неща, като спираме да ги вадим и така нататък. Затова диспенсър, който взехме, такъв, който се захваща за стената. В случая този се захваща с винчета за самата стена, има такива, които се захващат с лепенка. Ние смятаме, че това ще е по-издръжливо във времето. Взехме го в цвят хром, тъй като това е цвета и на душа ни. Идеята е да си пасва, да няма, примерно тук някакъв мат, да е по-лъскав в душа и така нататък, тъй като пространството е много малко и много ще се бият, ако са различни материалите. Този го взехме от B&Q, ще изпишем някъде цената каква е. По-скъп е, но е по-качествен според ревютата, които прочетохме. И просто е топ. Взехме рутер на TP-Link и камери. Сега ще отворим рутера. Реално погледнато рутера има само място за една SIM карта. Това е рутер с 5G покритие, Wi-Fi 6 и доста добри отзиви от хора, които са го купували вече. Има доста добри ревюта на скоростта също така. Изглежда супер найс. Супер компактен е. Да, това е рутера. Към него съм купил вече SIM карта, тя е някъде тук. Камерите са на Blink. Камери Blink номер 4. Outdoor, 2 години гаранция за издръжлива батерия. Че хубави камери. Камера или две от тях ще бъдат извън вана. Така. Идеята ми за буса беше да имаме, да си купим нови кърпи, които да може да използваме за ежедневна употреба, които ще може да използваме за севар, които ще можем да използваме и като отиваме на плаж или примерно някъде, не знам, на язовир, на река, каквото и да е, на някакъв воден басейн. Първоначално гледах тези микрофибърните кърпи, които са много разпространени, много хора, които ходят на преходи, пътуват, използват тях, тъй като вземат много малко място, много бързо изсъхват и доста добре абсорбират. Само че като се зачетох, си дадох сметка, тук отварям една скоба. Аз така малко съм се побъркала на тема здравословен начин на живот. Малко? Малко ли каза? Някой малко ли каза? Храната, която приемаме,
материалите, които използваме, изобщо всичко, което ни заобикаля, гледам да е възможно най-осъзнат и добър избор за нас. Така че, продиктувано от тази ми нова лудост, реших да погледна дали има кърпи, подобни на тези микрофибърните, които са с естествени материали. В случая тези са 100% памук. Водят се хамам кърпи и идеята е, че са изключително, т.е. много добре покриват, изключително компактни са. В смисъл, това е, сега ще разтегля да видите колко голяма кърпа е. Тя е 95 на 180 см. Огромна е, наистина е голяма. Да, изключително меки, изключително качествени. Марката е австрийска. В случая те имат онлайн магазин в Amazon, продават и чрез Amazon, но може да се поръчате и от техния сайт. Казват се Лещов, или поне аз така го произнасям. В случая аз купих 4 големи кърпи, една за мен, която да използвам за ежедневна употреба, една за плаж, съответно и за Станислав, една по-малка кърпа, която да използвам при потушаването на косата ми, тъй като аз имам дълга коса. Всички момичета и жени с дълги коси ще ме разберат. Една кърпа като на мокро, съответно колко време отнема да се изсуши, и една кърпа за севар, защото съм сигурна, че падне голямо къпане. В случая ние ги взехме на отстъпка, бяха 2 в комплект и ги взимаш с няколко процента намаление, не помня колко. Съответно тъмно-синя и светло-синя си взехме за плаж. Взех си по-малка бежева, която да ми върви с тази, която ми е ежедневната бежева. И взехме една черна за севар, която да си върви с на Станислав. Да, общо взето, за да придобиете представа, ако излизаш от банята и се увиеш... Да, общо взето ти можеш да се увиеш 3 пъти. Да. Мисля, че даже са по-големи от кърпите, които ползваме в момента в къщи. Защо трябва да си слагам по тялото някакви кърпи от изкуствени материали, които са минали някакви химични обработки, след като мога да си сложа кърпа, която е 100% памук. Дори и това, което много ме изкефи, направим топли душата, е, че дори етикетчето им е направено от памук. Много е готин. Между другото, сега не помня цените, но цените им със сигурност бяха, поне в Amazon, това, което видях и в Decathlon, цените им бяха абсолютно същи като тези, които са микрофибърните, така че да, не е като да плащате много повече за това, че са от естествени материали. Това е по-малката кърпа. Имаме 2 такива. Доста китайска обвивка. Това са ни тречетата за долните чекмеджета, където ще ни стоят обувките. Само за бързо да кажа, аз бях в голямо чудене как да си съхраняваме обувките. Не искам да ми е мръсно и гнусно и гадно и грозно в самите шкафове, които имаме. Поради тази причина първо да си намерям такива кутии за обувки, но Станислав няма да го накарам всеки божи ден да си вади от кутии и да си прибира в кутии. Няма шанс просто. Да. И затова всъщност той даде идеята да купа такива трейчета. Слагаме мръсни камъни обувки и така нататък, винаги мога да го изкарам, да го измия. Супер удобни са, нямаме такова по-голямо, по-дълго в къщи, което използваме. Не севар, не. Купихме 3 и най-интересното е, че ги купихме след като Станислав вече беше направил шкафчетата и намерих буквално точния размер. Има някакви милиметри или някакви сантиметри, които ще останат така от чекмеджето от двете страни. Мисля, всъщност едната ще е доста по-голяма за трето чекмедже, но Станислав каза, че може да ми отреже, така че си имаш майстор вкъщи, всичко е... Това е разделител за чекмедже. Нагласа се според размера. Какво значение има тук? Защото винаги така ти стоят. Винаги така ти стоят. Добре. Да, нагласа се според размера на чекмеджето, което имаш. Щом не знам дали съм. Да, виждам, сега съм се проверил дали... ти много работи, бе. Ти не знаеш какво е това. Това е такава подложка, която ще използваме вместо сушилник. Имаме много хубав сушилник вкъщи, който първоначално си мислихме да вземем и да го ползваме, но пак това означава, че трябва да се маха, да търсим място, къде да се прибира и така нататък. И затова четох много добри ревюта за тази подложка, която е в подобен цвят, го избирах като плочките на Да, забелязвам, че е едно към едно. Да, буквално гледах в ревютата. И ще пасне на размера там? Да бе, аз мерих. Не съм жена инженер. Извинявай.
Себелюк. Това са стойките за кухненска хартия и за кърпа. Сега да видим. Само да ви кажа, Станислав. Я кажи. Кажи Станислав. Айде кажи Станислав. Станислав. Бях ги купила матови. Той ми вика, не може да са матови. Трябва да са гланцирани, да са Не е гланцирани. Добре, хром. Има разлика, има брашнати, което значи че едно с 4 е минато. Има по-матови. Това си е хром, това си е лъскаво, бе. Това е лъскаво, както е лъскаво това. Тапа на кухнята. По другия. Лайсната е лъскаво. Ми трябва малко да се образняш работи. И после ходър, сам да кажа, който ни е Това... за туалетната хартия в банята. Станислав също искаше да е абсолютно същия, просто по-малък вариант. Така че, ако някой си мисли, че само жените са педантични на тема интериорни Вижте сега, дизайн, каквото и да си говорим, все пак трябва да имаш малко отношение към дома си. Какъв ти е дома, такъв си и ти. Айде обясни сега как се получи, да взема я. Следващата ни находка от Amazon е ето тази кошничка. Идеята на кошничката е да я закрепим към мивката и съответно тук да си държим гъбата и парчето, шванта, кой както му казва. Шантата. Да, най-обикновена кошничка. Look at this baby! Ха? Това е за туалетната вече. Това сега ми харесва. Виж кой е готин. А то как се монтира? Разлепиш. Да, ма няма булчета в случая. Не. В случая няма. Но той има на хартия да държи ти. Така, Тъй като в буса Станислав ми направи големи дълбоки чекмеджета и че са и големи, ми са и дълбоки, я го отворя. И това, което реших аз да направя е, за да не се лашкат нещата вътре в самите чекмеджета при пътуване, за да просто ми е по-удобно, да е по-подредено. Купих разделители. Много се вълнувам, защото много проучвах за тези разделители, хората показват след време стабилни ли са, не са ли стабилни, как се захващат. Поръчах два размера. Този размер е по-високия размер, за да по-дълбоките ми чекмеджета. Доста добре изглежда. Да. Ето така изглеждат. И тук имате едно копченце, което се натиска и се разпъва. Това е максимално. И тук има пружина и тя оплътнява. Да. Да. Мисля, че е около 50 см. Малко повече, може би. Да. И ето така тук всъщност. Това е оригинално, найс. Но това ще се едно Коледа. Съм дядо Коледа. Коледа толкова пакети не сме отваряли на Коледа. А това са разделители също. Да. Тези разделители са същите като другите, просто са по-ниски. И разликата е, не знам дали виждате, че между тях също може да има разделители. Абсолютно същата марка, просто поради някаква причина тези имат разделители между тях. Който само отваряш и ги бръкваш да обяснявам какво съм купила. Да. Схарчи една камара пари. Обяснявай и за какво поне. Това са пакети. Уха. Те се водят Travel Bag. Сега изключително много са нашумяли, поне на мен много ми излизат. Те са на Amazon Basics. 4 еднакви размера са. Идеята ми е, че в шкафовете, които са над спалнята, искам там да си държа на едното рафче, на едното ниво, съответно чаршафи, кърпи, бельо, чорапи и не ми се иска просто така да слагам чаршафи, кърпи, бельо, без да са прибрани по някакъв начин. Не ми е приятно, въпреки че са наши, въпреки че ние сме си ги направили, да, предпочитам да са ми прибрани. Та съответно тук ще си ги наредя, ще си ги закопча и като си използваме единия комплект, ще перем, го вадиш другия, прибираш и всичко така си е супер подредено и прибрано. Не искам белето така да отворя, да ми пада и да ми... Това е по-интересно. Какво имаме тук? Нещо голямо? Нещо вери голямо? Това е да Big Boy. Така. Сега. И в момента на истината, защото това е нещото, което ще приготвя на едни от най-важните части на деня. И това именно са закуски, обяди, вечери и всичко останало. Nice, mate! Така, това е Instant Pot. Dual Crisp плюс Air Fryer. Тук този струва 100, просто е с два капака, около 100 паунда. Просто с два капака. И от гледна точка на това, че щяхме да имаме повече пространство, но като се замисля аз на този раф, който бях предвидила за мултикукъра, няма да слагам нищо друго. Така, тук са изобразени абсолютно всички артикули, които имаме в кутията. Това е капака, който
подпомага съответно да се готви под налягане. Това е Air Fryer капака. Основната причина, поради която избрахме Instant Pot, а не друг тип мултикукъри или по-скоро комбинирани мултикукъри с Air Fryer, защото тяхната тенджера е направена от неръждавееща стомана. Неръждавейка. Да, всички останали брандове и модели, които видяхме, са с такива тип тефлонови покрития, керамични и така нататък. Просто с незалепващи покрития, които първо, че могат лесно да се надраскат, и другото, което е, пак от здравословна гледна точка, много по-добре да се готви в неръждавейка, отколкото в някакви такива други покрития с най-различни химични обработки върху тях. Това е Air Fryer капака! Коткото ми гни. Да, ето. Много е як. Оле, да, много е як. Това е Air Fryer капака. Не чак толкова голяма, аз мисля, че много място заема. И всъщност, и дори ако е топъл, може да го сложите просто така. И няма да изгорите повърхността, върху която го слагате, а и запазите самите реотани. Другото готино всъщност е, че... Той ще се чисти по-лесно на майката. Точно така, да. Това, което ще да кажа сега е, че този чисти доста по-лесно от този, който е комбиниран като на майка ми, тъй като там е хем за готвене под налягане, хем Air Fryer доста по-трудно се чисти. Ето да, тук съответно този много лесно се чисти също. Да. Докато този, който е комбиниран, може само така да го дигнете, няма как да го махнете, да го измиете лесно и така нататък. Това вече е самото тяло на мултикукъра. Ето тук са всички функции. Имаме за увеличаване и намаляне на температурата, за увеличаване и намаляне на времето за таймер. Имаме най-различни, мисля, че са общо 10 функции. За готвене под налягане, сотиране, бавно готвене. Искам да го отворим, да го видим като качество. По принцип искаме да го надуем. Въпросът е, че ще го надуем понеделник, вторник. Аз намерих уникални матраци, които са правени с българска вълна. Те българи ги правят. Да, те са българско семейство, което живее в Америка. Бях изключително впечатлена, изключително са качествени, имам много ползи за това да спиш върху матраци с естествени материали. Просто бяха изключително скъпи. И решихме, че един ден като си правим наше жилище и си оборудваме всичко от начало, тогава ще инвестираме. За сега... Добро утро от нас, 24 август 2025 година. Добро утро! Искахме накрая буса да бъде изненада и за вас. Аз също не съм го виждала, тъй като последните уикенди аз си оставах вкъщи, оправях, събирах багаж. Тъй като вие не знаете, но ние решихме да се приберем в България за постоянно. Решили сме да направим едно голямо приключение преди да се установим вече за постоянно в България. Аз ще работя до края на октомври месец, така че след това ще си организираме. Не сме организирали още едно голямо приключение. И след това се връщаме и започваме да се живеем вече в България. Ще направим едно по-подробно видео, ако ви е интересно, защо решихме да се приберем. Плюсове, минуси, да. Англия, България. Айде сега да покажем какво става тук в апартамента, защото много е подредено. Даяна е организирала абсолютно всичко. Аз нямам пръст дори в един кашон. Ти завърши буса. Да, аз съм по буса, тя е по подготовката за преместване. Разделили сме всичко на сектори, има неща, които отиват за България, които ще си ползваме някой ден. Другия сектор е всъщност всичко, което трябва да влезне в буса. Ето тези неща тук трябва да влезем в буса. Ще чистим буса, ще подреждаме. И тук са неща, които... ние свърхме много боклуци, но тук останаха неща, които можем да дарим, дрехи, някакви посуди, които сме ползвали за запазени. Всичко съм измила, изправила и да, ще го занесем на поинтовете за дарение. Такова ще се сушат дрехи. Всичко е изпрано, дори и дрехите за даряване и те са изпрани. Ние не сме показвали апартамента, реално как изглеждаше преди да се несем. Този апартамент на мен много ще ми липсва, тъй като е първото ни жилище с Станислав заедно. И другото, което е, че самия апартамент е много хубав и квартала нас много ни харесва. Колкото ще разбера спорта от прозореца. Но да, така че това е плана за деня. Изнасяме се, нанасяме се в буса и утре тръгваме както
баба казва, живот и здраве, тръгваме вече за България, но ще имаме спирки и други. Такъв е плана. Айде, почваме да затваряме. Почваме да затваряме с Тиксо и да носим. Let's go. Хора, това беше. Може да направим един празен апартман тур. Ме беше супер носталгично сега, като говорим за апартамента и той е толкова празен. Но успяхме да изчистим за час и половина абсолютно всичко. Абсолютни машини, рекордьори. Багажа ни вече е долу. И си казваме едно последно цяло с апартамента. Реално ще дойдем да издадем ключовете вече, но да, няма да спим тази вечер тук, ще спим в буса. Така че... О, много ми е носталгично, просто ми е много странно. Ще му казваме чао. Да ми е много носталгично, да. Аз мисля, че преди това казах, това ни е първото жилище с Станислав, просто много беше желано това жилище и... Абе лесно го намери, ама беше голям цирк. Не беше цирк, в твоята глава беше. Моята глава беше цирк. Даяна е в другия бус. Това е момент, в който тя ще види буса, тя не го е виждала. Както се върна, го е виждал. Той не беше особено впечатлен, ама разбира пък той. Сега, отиваме да вземем Даяна. Напълна ли си? Може ли вече да си взема? Да. Дълго ли ме нямаш? Едно, две, три! Оле! Ти си го разпънал! Лъжец! Бах ти лукса. Ти това си сложил, ти голям си лъжец. Оле,